Така. Следващия ни лектор е стак, лектор с връзки. Здравейте, здравейте. Аз съм Стаки, някои от вас ме знаят така, някои от вас не ме знаят като Николай Неделчев. Аз съм част от екипа на Bullstream и реално от години насам с Bullstream реализираме живото излъчване на OpenFest. Ако не се лъжа, може би още от 2015 година насам. Аз за мое нещастие за първа година съм част от този екип, който излъчва OpenFest, но за мен е огромно удоволствие да съм тук на сцената и да ви поразкажа малко за начина, по който реално програмирахме събитието. Понеже за да се случи едно живо излъчване, има доста техника, както виждате сигурно, която трябва да използваме и която трябва по някакъв начин да бъде контролирана. Има един от начините е да се отворим на компютъра, който контролира това нещо, всяка една от отделните програми, пък да аутитапваме, да свичваме между тях. Супер досадно, може да бъгне нещо, може да не тамнеш неправилното, всеки щурти. И, нали, всяко едно от тези неща обаче е свързано по мрежата с Ethernet кабел. Дигнали сме си една локална вътре мрежичка, на която знаем точно на всяко едно устройство какво е IP-то. И оказа се, че и много готини хора в GitHub са направили едно open source приложение, наречено Companion. То е реално BitFocus Companion, се казва, и е някакъв централизиран сървър, който управлява тези устройства и ги изпраща към, по-скоро взима информацията от някое устройство с бутончета. Почти няма значение какво, сега ще обясня малко повече за това, но реално е начин да се натисне някой бутон и реално тази заявка или каквото искаме да се случи, да бъде изпратено към устройството. Това дали устройство ще бъде видеомиксер, дали ще бъде аудиоконтролер, дали ще бъде проектор, може да бъде телевизор, може да бъде всякаква щуротия, може да бъде видеоматрица. Има всякакви различни варианти. Така, накратко за Companion. По принцип, до съвсем скоро реално, той работеше само с едно устройство, наречено Elgato Stream Deck. Elgato Stream Deck обаче, нали, абстрахираме се от цената, която струва, е, така да го кажем, затворена платформа. Те си имат някакъв софтуер, в който има някаква функционалност, която може да кажем 5 програмки или някакви много малко наброй програмки да ги контролираме. Това не ни върши работа, защото работим с професионална техника. И махаме го Elgato Stream Deck-а. Пичовете от Companion са го ревърс-инженерали заявките по USB-то, които получава. И съответно, този Stream Deck, като цъкнем някое бутонче, ето да е тук запълно бутончетата, това бутонче казва, мисъл, цъкаме бутончето, компенияна го захваща и го изпраща вече към съответното устройство, примерно видеомиксер, който да изпрати, да кажем, на прожектора нещо. Окей, много яко. Имаме обаче 4000 софтуерни бутончета. Обаче пък на самото устройство имаме 8 по 8 матрица, примерно, която, не, даже в случая, колко е? 5 на 3. Окей. 5 на 3 не ни стига. Обаче имаме странички, имаме папки, имаме неща. Всяко едно бутонче може да прави всякакви щуротии. Даже още по-готино може да връща и информация от самото устройство. Примерно, искаме да минем на камера 1 и то светва в червено, понеже камера 1 в момента е на живо. Аз обаче трябва да се отворя бележките, понеже почвам да забравям за какво трябва да говоря. Но готиното е, че съм се подготвил поне малко. Начинът, по който работи Companion, вдига един Node.js instance и в този instance той си хоства някакъв веб сървър и независимо къде е закачен Stream Deck-а, ако по мрежата отворим IP-то или по-скоро е пуснат Companion апа, то е някакво екзе, което може да го свалим или да го компилираме или там, нали, който каквото иска, работи на всяки платформи, разбира се, по мрежата няма значение. Може аз от тук да си го цъкам, даже може на таблета да си отворя IP-то 10.0. там каквото е и да влезне и да си цъкаме тук от телефона и да сменям камерите. Между другото, реален случай, наложи се до туалетната да отиде един колега на едно събитие и от туалетната цъкаше. Да, всякакви мисъл отваря много възможности. Та дига си той инстанса и работейки по мрежата и с тези 4000 бутона, които можем да използваме софтуерно, можем да вкараме някакви модули. В смисъл, те модулите се вкарват ето тук отдясно, примерно, даже по-скоро, може да отидем на Instances, където е в ляво. Надяваме се да няма IP-тата, но и да ги има, вие не може да ги видите. Но да, Instances, така както и да е, вързане в момента към 5 неща.
вързано е към видеомиксера, вързано е към OBS-а, вързано е към аудиоконтролера, даже към бекъп аудиомиксера реално и така нататък, и така нататък. Обаче можем да свалим модули. Те модули ги има в GitHub, има над 200 различни модулчета, които можем да използваме и да контролираме каквото искаме с тях. Веднъж инсталирано модулчето и закрепено в Node.js-а на компания на инсталирано, цък-цък, ето тук отдясно излизат едни настройчици и като си мапнеш бутончето да контролира даден модул, се случват разни щуротийки. Следващото нещо, има даже и някакви variable, които може да получава от различните девайси. Примерно от видео миксер в конкретния случай, можем, вместо да си играем да именуваме на бутончетата какво да пише текста, може да е името на камерата, примерно. Може да е директното, примерно, състояние на видеоматрицата, която използваме. Тя може да е 4 екрана, някакъв LED панел, нали, 4 телевизора разделени и ти може да му кажеш, ей, искам да ми дадеш 4 по 4 различни картини или само една и то да ти върне reverse feedback. И, нали, освен с тези модули, има и generic request. Има post и get, нали, знаеме как работи това нещо. Има възможност да изпраща TCP и UDP generic заявки и реквести и всякакви такива неща. И реално всичките ни устройства се контролират от този companion, вместо да аутитаваме от разни неща. И е много готино, защото наистина в GitHub е и е супер отворено. В последно време се появиха някакви други начини да го контролираме. Не само с този string deck, защото или нямаш, или пък примерно не се стигат бутончета. Така както казах, имаме 4000 софтуерни бутона, обаче има само 5 на 3 матрица, която не ни стига. В смисъл, наистина в момента има 5 страници с бутони, за да може всяко едно нещо да се контролира от това нещо. На теория, без дори да е пуснат някакъв екран, вързан към стриминг машината. И може през MIDI, през някакви хакерски щуроти, там с Arduino-та и с някакви такива неща, които комуникират едно с друго, да се свържат, примерно, DJ-ски падове там, нали, с които тук има супер много бутони, те си правят някакви битове с това нещо. Супер, ама те изпращат MIDI реквести или нали, там хвърлят MIDI-то, ти кепчерваш MIDI-то и после това MIDI го, чрез companion модул, написан от някакви много добри хора в GitHub, можеш вече да го обърнеш в нещо, което този companion да го разбира и да цъка софтуерното бутонче, от там нататък вече го обясних как работи. Даже преди седмица, примерно две, видяхме едно устройство, нали, то пак е от тези професионалите, и е направено да контролира видеомиксера. И то си има хардуерни бутони, които много готино си ги цъкаш и са примерно 30 на брой или повече. Обаче всяко едно си прави точно конкретното нещо, което производителя е задал. И ние сме, ама този бутон не ми трябва. Ние много рядко, примерно, имаме с 6 камери или 8 камери. Това е много рядко се случва, този бутон е useless. И буквално преди две седмици се появи готин модул, който инсталирахме на компанията и успяхме да използваме огромното нещо. Играхме си да дигнем dev среда в Node.js, да го компилираме и така нататък и го подкарахме най-накрая. Така че, нали, наистина е много готино open source и то ни позволява реално да програмираме събитието и само с едно малко устройство да го излъчваме на живо. Благодаря много на всички, че гледате онлайн. Благодаря на тези, които са дошли тук. За мен е наистина привилегия и чест. И така, това бях аз так. И ако се интересувате наистина повече от това нещо, виждате там много дребната шатра с почти никаква техника, може да дойдете и да питате още въпроси или пък да видите как работи и така нататък, и така нататък. Може да ни намерите на info@bullstream.com и нали, това е сайта, това е инстаграма, това е там, който ги ползва тези неща и така нататък. Мерси много. Чао, чао от мен.